Най-дългоочаквания гост <съща> един от първите наши състезатели по културизъм, който пробина мистер Олимпия. Дългодишен наш състезател, шампион в колко категории, както и да няма значение. Няма много да всичките го знаете кой е. Това е Добромир Делев. Имаше много запитвания, въпроси, кога, къде... Искаме добри. Ето, добри, дойде. Благодаря ти, че така реагира първо. На мен не ми е удобно така да каня хора от провинцията, защото това се разходи време, което трябва да се отдели. Но пък ти за нашите фенове и за твоите съответно, и за всички фенове на бодибилдинга се отзовай. Ще направим нещо интересно. Сигурен съм. Добре, се. Uh, как си, на колко години стана добре? Добре, на 39 стана в тази година, 39. още една и минавам мастърс. <laughs> още една. Как uh, тренираш, какво, някакви контузии, нещо притеснява ли те, след толкова години uh, работа с тежести и то не малки? Да, ами до година ако реша да състезавам, понеже имам такива планове, ще стана 20 години на сцена. 23 години някъде. 3 години преди това тренирах. Преди да години състезавам да. 23 години тренировки. За сега нямам никакви травми сериозни. За моята смет. Така, старал съм се да тренирам умно, въпреки тия ти години, които, знаеш, всеки си прайкват золи. Да И така, самоумях да се запазя на този етап. Нямам болести, здрав съм, нищо не ме боли. Това е тренирам здраво все още, като може би, да кажем, на 80%. Пак имам някакъв такъв приличен минимум в тежести, които гледам да се поддържам. Не тренирам на 100%, да. диетата не ми е на 100%, но... Какво ще кажа това, защото смисъл такъв... А, но е трудно, Хен, да поддържаш високо професионално ниво и да кажеш, не тренирам на 100%, защото сега ця... да, да. как Ту ги се определяш ти да. те 100%? Ами аз имам някакъв приличен минимум, както казах, на хранене, на треновка, с който успявам да запазя мускулната маса, която имам. Дания да не надграждам, защото ако трябва да не се надгражда, трябва вече там всичко да е на 100%. Не само председател, но и в основен период. Аз истински основен период нямам от 5-6 години поне. Последно тогава съм правил. Mm -hmm. Затова казвам някакъв приличен минимум, защото белтъка ми в диета не е толкова колко трябва да бъде, ако искам да качвам да. Поддържам около 117 кг в момента, 118 до петък, в <laughs> до петък съм на диета, Събота и неделя съм в свободни, <laughs> <laughs> до петък свалям ставам 114 15 <laughs> и после събота и неделя пак бак килограма как е нагоре. Какво ти е мръсното хранене? Какво... Ами предпочитам С... да ям готвени неща, ти кажа не се оливам да ям шоколади и такива други готвени. вредни храни, готвене неща, мусака, са да. Това са <laughs> Ям такива манджички готвенки. А, Скара, като месото пак се фурна. Свински ребра правя последно време. Много <laughs> Не съм фен на свинското. Проблемът с много толстите меса. Какъв е? Има ли такъв проблем? има, разбира да се, когато се прекалява с Когато се прекалява тях, има. Сайма... Защото Нали, препаратите повишават малко холестерола допълнително. Ако го да вкараме и повече млечни продукти, не пазим така диета. Аз и... не съм почитател още на млечните храни. Когато правя режими, слагам вътре такива източници скир, там, да, котич извар... и тем подобни извара. Да, но не съм почитател. Има. Забавят метаболизма. Препечена Друго... филика с да, луканка ще... и кашкавал и шарена сол. Може, ако го правиш само в едно семещо, не е проблем. <съкък> Проблемът е в количествата и колко често се прави. Да. Тлъстите меса... Тлъстите меса е не са окей. Okay. Доста хора ме питат свинско мога да е. Всяко е много чисто свинско. Да, е два, три 2 пъти семеста предполагам, че няма да е проблем. Но ако основно се еде само свинско, не. Да от къде си набавяш бе от така? От какъв вид месо? Месо, предимно като аз ги разнообразявам. И плъшко, и пилешко, и риба, и телешко имам целия ден. Целия ден целия имаш... Ден. Всички храни са ми различни. Това да. как са ти свързани с тренировката? Имаш ли някакъв... Две хранения правя преди тренировка. С твърда какво? храна. С какво месо? В страната закусвам с телешко червеното телешко го вкарваш по силното месо. Тоест е е по силното месо го вкарваш в началото на деня. Да. И след това към вечерта. Ами, по понеже ]то месо. той се освоява най-бавно, общо взето му трябва над 20 часа. От сутринта почваш да идеш телешко. Да, така се освоявам да отък за целия ден. С трента ям телешко с яйца и овесни ядки или, или ориз направо си почвам. Телеш кистек или кайма нещо? Кайма я правя. Със яйца? Кайма, меля да, на дребно. прави си кюфтенцата поедвъртилно да се готови за три дена. Дробя ги, колкото ми е грамажа за съответния ден. Две яйца се правя на очи отгоре и ги слагам. И ури за една страна. Или ури сир, овесни ядки, Когато ме се занимава, правя овесни ядки. Овесните ядки ги слагам в микровонта, остават на кашичка. За 3-4 минути с вода. После, финици... на Интиган. Не, направо едри, да. да. На Тиган предварително загряд ги пека и ги правя на палачинка. И отгоре се дробя пак яйцата и телешкото. Верно ли? Кетчуп се слагам малко, домат и като го завия става като дюнер малко. Не. Подобно. И става приятно. Даже председателно закуската ми така. Слагам една кисела кастечка в страната. Понеже не съм голям фен на солените неща и да. гледам да добавям по-малко. Вижте сега какво ще ви покажа. Това беше най-сложният момент до тук. Ако не сте разбрали какво правя, завивам една бутилка. Правя сода. И просто е така. И содата е готова. И имаме си сода. Всичко става без електричество и без ток. Единствено под налягане. Въздух под налягане. Всичко е както в нашия канал. Оп! Това, което мога да ви споделя като тайна е, че в Техномикс може да се смените пълнителя. Носите празния и си взимате пълен. Айде сега обратно към видеото, да не ни спиете солата случайно. Не, не вкарваш сол, Солта. В смисъл, то няма как да не вкарваш сол. Е Солия е нормално. Да. Когато се готвя месата, речем телешко, пилешко, което и да готвя, единственото нещо, което слагам отгоре като подправка е сол. Е, нещо да. Нищо друго. И паржори като прави каквото и да е, други да, там нещо. ми ме, ме действа. Така ли? В смисъл ковти ми действа от гледна точка поддов, на това, че поддов, много бързо ми омръзва. Ага. Не, много бързо ми омръзва. Най-го харесвам, да, най-харесвам, когато няма нещо, където да ми се набива. Винаги, когато добавиш, добавиш някаква подправка, един-два пъти като хапнеш, ще струва много вкусно, защото е нещо ново и вече третия, четвъртия път до там омръзва. И съм си ги свикнал да си ги а, а ми, да, ми, да си го правиш бял. Ориза се е бял, да. Какви как да грамажи се гледаш сега да долу горе да приемаш? Предувам ги дните. Аз почти цяла зима изкарах, може би, 4-5 месеца на 4 храня, без да тегля, без да... да... Сега тук от месец нещо малко понатиснах, задигна малко килограмите за лято, че загубих мускулна маса. Той като не едеш достатъчно, се губи. Бабо, викаш, губи. Ами, аз губя. Губя под 112-13, никога не съм падал. Не. Е, да, да, При ама пак че... ако имаш амбиции да... да... Да, Но, там, скаш, е, там, е, там Ще ти идеята. трябва, може би, една година така или 7-8 месеца по-стрикно да, да. да, ги дигнеш. Особено, че аз ако реша да стезавам до година, пак ще се вече на при големите. Та малката категория. Над не 212. Не е за мен, да. Тя никога не е била за мен тази категория 212. Винаги изкуствено съм се напълно да стезавам в нея. Реалната мускулатура, ако е сега започна да се готвя, без основен. Да. Без основен. Казвам от сега, ако почнен, 106 почна, това са 10-11 кг над НАТО една категория. А качеството ще успееш ли да го задържаш? Да, задържиш? Да, да, Аз се готвих една година. Нью Йорк Про излизах преди да, 4 да, да. години. Да. Просто тогава обстоятелството по тогава излезе устанет, тогава с много с Виктор Мартинес с доста така да, да, известни да. имена бяха Имаше, да. в тази категория. Имаше и така по мое мнение доста от тях понабих, само че класаренто пак не, не, доста конкурентно стоиш mm -hmm. и даже доста по-обемен като, като визия, в смисъл yeah. пакета. нас аз ме с ми беше без... една идея по-така и може би иллюзия съ Адзар. Не знам. Но на снимките, когато гледам, добре, Джон Деларос, аз там да, там, там, съм трети, аз не знам една полза да ме, да взе. Джон Деварос тогава беше по Повтаряме. Да, и по -къв по -къв сега, къв беше малко. Сега има доста прогрес. Сега да, наблюдавам, да. че се. а, последното състезание, което спечели, беше доста добра кондиция. Не знам за Олимпията Добре, как аз харесвам. Там на Олимпия нещо в последно време не се представя добре. А От... те станаха много добри, добрите вече. Нали? И топ 10 е много трудно, пропи човек. Особено така просто смъртен, без някакви особени такива. Какво мислиш Крът за него? последните гурута в а, треньорите? имам Предвид а, в бодибилдинга, Джордж Фара се остана настрана, mm -hmm. Чат Никълс поне в нашите, такова тук в нашите географски ширини не се споменава. Мило Старчев така доста активно на, се промотира като треньор. Денис Джеймс след Бикрами, той така малко mm -hmm. е по-настрана вече. И има разни испански треньори, които набират популярност. Да, видях, на Радко треньора, нали той да. Е има нови момчета, сега хубава кондиция да правят състезателите, той това е показателно, че нали, Треньор е добър. А въпреки всичко, аз съм предпочит... си предпочитам така старите треньори. Аз знам, знам че ти да беше работил с Чат Николс. 10 години, всичките години, цялата кариера в може би пак честно. Това е много интересно. Да. Носят се страшни митва и легенди за неговите Да, чувам ги постоянно. За неговите протоколи. Да. Какво беше там? Даже го обвиняват за доста стезатели, че им е предсакал бъбреци и така нататък. Няма такова нищо. Това се лъжи всичко. Измишлявате от хора, които не са виждали истински цикъл. Мъчат никалс. Тук при тебе идваше един, няма споменаваме. Каза, че би огледал цикъл на Никъл, само ако видя как е написано и мога да ти кажа негов него в линия, по, -по, по, шрифта, в писането, аз имам над 20. Вътре няма никъде такива извънземни дози и префарциони неща. Какво по ползва? Ако треньора е с, така, всичкия си, никога няма да позволи някакъв риск, който да му донесе и на него лошо име. Да. Няма такова нещо. Какви са дозите като цяло? дозите са спрямо Те дозите са до, нали, зависи коя категория пак. На Open на Къстезар, дозите бяха малко по-завишени, но нормалната доза е около грам. Около грам. Около грам, като аз в повече случаи съм си взимал 750. Чисто физически е трудно да биеш над това. Защото то не е само цистерон, то да е едно-две неща към него. Туда и когато съмите... трябва да ги караш през ден, то трудно да. се намира място да слагаш на всякъде. Така да, че... апликации в мускула после стават под дотини, топчета и така Става, нататък. Става, да, индитори. когато се прекалява, ако не се дава достатъчно почивка, после и мускула се може се а, да. да се трансформира, да се изкриви, защото то вътре от инжекциите се остави така съединителна да, така. Да, то от новото разкъсване при да, самата да. апликация, те си стават mm -hmm. калцификати, които в един момент даже не, не изчезват. Така. Дори след 10 години пак а може Аз Аз за да... това да с... на хора, където казват, че по грам и половина вземат по 2 грама на седмица. Аз ми е трудно чисто физически да аз... се го представя, с... къде го бият нещо. За състезатели около 100 кг. 2 грама ципионат и 1 грам болденон на седмица. Как го бият, не знам. Къде го бият, не знам. <laughs> трудно ми аз такова нещо не мога да се представя. <laughs> Дозите не са толкова важни. Има една доза, която се е препоръчителна за, да не казвам за всички, кажи да. речи. И то за е по-малък, на да. това ефекта не е по-голям. Да. Това и да вземаш повече, няма станеш по ефекти са пъти повече. Да, да, да. Но при по-висока доза, старищите ефекти за завършено се проявяват. Има някаква умерена дозичка, която така е върши Има ли работа. препарат, който не е ти понаси като от... Не, нямам такъв. Анаполон, примерно. Не, всичко действа добре, като не се прекалява с него. Все има препарати, които не съм взимал никога. Примерно, тримболон е на не съм взимал никога. Верно. Да. Как е честно. съм взимал само един път. Имам такива, които просто... А сега, то не е сега скоро да има, има един много интересен... А хаотистин пробвал ли си? Да, хаотистин, заучвано. Последния месец при съзнанието. То... Трудно се намира, трудно това е хаотистин трудно се намират, цяло. Като дозировки, доколкото знам, някъде около 35 мг. 300 мг са достатъчни за. Да. Толкова съм взимал и аз. И днес там с да. Точно ме с присъзнанието. Да, твърдо. Като тренировки, кое ти дава повече, смисъл, такъв резултат, да кажем, по повечето напомпване на самия мускул с оптимална тежест или ако правиш някакви къси серии с повече почивки? Къси серии, 4-5 повторения? Според мен е важно обема на самата тромвка да бъде голям. Особено вече на това ниво, което съм аз. Както ти казах, имам някакъв приличен минимум на тежести, които си ги поддържам. Под това гледам да не падам. Който не е малък. Да. Примерно клей, който е за на лек преста, по 10 диска от край. Най- това се ми болен, здрав, те се дигат винаги. и, и дори тези килограми, килограми, с които тренирам, пак много често нямам никаква мускулна треска след, след тренировка. При положение, че примерно сега правя, да речем, 4-5 упражнения за крака. Нали, мога да го нарека основен период в момента. Когато се готвя упражнението, са още 3 отгоре с по 5 серии и много обема тренировката. Седем упражнения по 5 серии. 6, 6 супер. упражнения, да. По 4-5 да. серии. Даже не Бас, 4, а да. по 5. Обема е много голям. Да. Когато е тренирам, обикновено по 3 часа това трудно кажеш, се оправям. Но това... <laughs> е без кардио, говоря. Като без тръгнеш кардио. да се готвиш, около 3 часа ти е тренировка. Да. Около 3 часа, като всяко упражнение, последните 2-3 серии винаги са на... На да умиране. До последно. В общо взето, всяка серия ти е до последно. Не трябва да се щадиш, <съща> защото имаш още упражнения, и защото като имаш повторение, още повторение, серии. гониш, смисъл такъв? Повторенията 10-12. 10, -12. 10 -12. Да. Са, са, статични, само тежестта расте. Да, <съща> да. така е общо -зето. Така е. Интензивно с какво правиш смисъл? Това... Опитвам се да поддържам че... кратки почивки, не засичам времето. Да. А, Когато се Обикновено, да, обикновено с партньор тенерах доскоро и се редуваме. Той аз, я аз, той аз и тя става доста интензивна тромбърът. Да, да. А ти готвеше едно момче, тук излизаше до 100 кг, как се казваше? Преди години беше това. Димитров? Да. да, да, с него тренирахте да. май така. Той е сега е в Испания, няма го да, иначе заедно тренирахме. Като си с партньор, по-добре става работа. По-добре става, защото някакъв път можеш да си изморен да речем, да не, не искаш да напълваш, другия като напълни, няма начин да ти трябва да дигаш. Ай, като ти помогне малко, да, примерно да. като закъсваш. За мотивация. Друго е. Сега в момента сам се тренира, но... но... не спрям в случая. Ти знаеш за 20 години колко тренировъчни партньори вече <laughs> и до един остава за 2-3-4 години, после друг нов и така. Цял живот промяна. <laughs> Трудно се защи 20 години някой. Проволи ли си нещо от те новите треньори, на които споменах, примерно на Милш Сарчев? На... Не съм. Знам методиките, запознат съм с тези неща, просто съм малко против всичките супер серии, гигантски серии. И е, Следиш ли там неговите състезатели? Симсон дал Някои от тях, да, да имаш време. Риган... Гранси, това Риган изобщо той... не му харесвам. Словно след това състезание последното в Испания, което бяхме, където направиха четвърти. Не го направиха пръв, той беше за на 4 седмици от седната. Много лошо предсакаха това му, че е втори Нейтан Диаш. Да. Миналата година. Нищо общо няма, като гледаш на живо. Нищо общо. Значи има и политика и там. има, как да няма. Особено с социални мрежи, не знам. Всички искат М -м. да имаш много последователи, последоват. да, да им правиш реклама на състезанията. Сцезания, това помага на индустрията. Помага, да, едно време го нямаше обаче, ти знаеш. През 90 те години работата на културиста беше да тържа и да бъде колко едно се, може по-добър. Нямаше и толкова състезания. Имаше прино от Европа световно европейско и там от тези състезания някой може да спечели абсолютен шампион да, да отиде на, да. на Олимпия. Ами аз когато да взех професионална карта даваха по 5 на година. Да, сега ги дават по... Сега колкото забрах, над 100 са давали година. 100. Те е са и повече категории, тя пак. Да, ама това е индустрия, това расте. Е Правят го да събират пари просто. Аматьорските състезания станаха много големи и оттам ти знаеш, като запишеш на NPC, винаги имаш такса участие. Имаш боя, е, която да. е доста. Задължително. И едни такива 400-500 лева общо взето ти заминават за едно състезание като аматиор. кое в България може да е лева. Да, в България. На... Да. Отива на евро, да. Ама къде има 300-400-500 човека. Е, сега правилно мпс то в Маринелата, то си е с а, международен стандарт. А. И таксите са си в евро смисъл. Да, да. Нормално е да бъде така. Няма... Нормално е да бъде така. А, да, да. А, няма как да не бъде. Залата е хубава, чуби на където училиш. Няма да е по-добре по от, от Маринела. Като организация говорят. Да, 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 не. Тук доста добре се получава. Да, и да. като отразяване, и като това, но. Така е. Но пък въпреки, че ти има повече състезатели, някакси интереса и към спорта някакси... Това малко падна сякаш. И то аз по себе се виждам. Аз когато не се състезавам, почти не ги следя, да ти кажа кое какво прави. Загубих малко мотивация от тази цялата работа. Особено когато така бях на върха, както се казва с тези двете олимпии, където ходи тогава да. всяка година. Ами се чаках нещо да се промени след Олимпия, разбираш. След там това участие нещо да се включи някой спонсор. Не, ня, ня, промяна Миша. да има просто. А тя промяната никаква. Ти си продължаваш да се готвиш както се готвил до тогава. Продължаваш да си даваш същи пари да от тогава. Само, че вече и конкуренцията става друга нещо на професионална на слаби няма. Е, да. И ти трябва да задължен да държиш едно ниво такова постоянно, което е... е Меко казано, неоправдално. Еми да, смисъл това си, <сък> защото ти освен на ли средства, които инвестираш, инвестираш и емоции, и, време, и емоции, време и ощетяваш по някакъв начин и семейството си. <сък> да, да. Защото ти, особено когато си професионален стезател, независимо за какъв спорт става въпрос. Ако щеше лека атлетика, да е? Така е. Тебе главата ти е само в, в това нещо. То, така трябва да бъде, за да, си да. развиваш да си професионалист. Въпросът е там, че нали, нищо не се променя друго. <съква> Променяте само негативите. Разбира се, му... в... стават повече по състезанията. Ерата на Рони Колман, нали, след като там тогава, нали, последно той. Олимпиите, като печелят, печеляха годишен договор с писане Flex Magazine И имах... Да. Всеки професионалист. в Америка, след като стане професионалист, в момента, в който попише професионалната карта от шампионата, директно се предлага договор или от Massover Development, или от Flex, там те, които бяха Ма в Фитнес, Fitness. Това приключи. И то приключи то приключ, точно при мен. Аз минах така по най-хубавия път, по който американците минават. И все още имаше състезания. Аз станах професионалист 2013 до 2014-15 имаше така кретаха писанията, още издаваха ги, вече бяха взели да губят така. На кой му плащаха, на кой не му плащаха, те накрая се изпокараха там, тия масова девелмент, защото да, са, те се плащаха всички. Иначе по хубав път минах, почна по това, по кой другите американци минават, въпреки че бях от България, просто не се развиха така нещата там с фотосесиите, които трябваше да трябваш се направи с тези известните тяхници, които по принцип нали, дават гласност на новите надежди в спорта. Ами те на много потопа, там... сесид, правиха много готини фотосесии, такива с белите фонове отзад и, и фа... вадеха много... И аз направих такива и Gold в Майами, и къде ни хорих. Така ли? В... Като в... те снимки в... Да в Майами, когнера, от стиробиш, на тези Да, <laughs> такива бяха. Такива бяха и от, и от там вървеше всичко. Впоследствие се запознах и с Ед, Конърс, шефа на Годжим, който при да го собствен, продадат, собственика, да, да, при да го продадат. И той е много готин пич, ама вече бяха умрели нещата. Иначе в уния години това същия а, се е занимава и с недвижими имоти по Калифорния. Има много пари, си купува къщи, <към> които да продава. И кога дойде така културист, който грабва окото, така да се каже, Мода да, една къща, да, една къща да се живее. къща къде се живеят, Да, те е повечето, които са Джей Кътлар, там Липри, Пол Дилет, които са от другите, по други части, се се преместили там, си ще живее от тях. Плюс 2000 долара за храна просто. Той не ги е издържал, но да, да, да. е осигурена храна. Така лесно Която с... не е малко. Еми не Не е малко. И на уния години се имаха много повече пари, защото сега много обичат хората да казват, че уния били по-яки. Да, така това е. също го има. Спор имам, няма, нещо. това чето, тогава е, всички, че виждаш как са удрани. Това е разликата. Много по-удрани са, уния страдат повече, като правят дед. Страдат повече. Страдат повече. Ама имат и да го правят. Аз по себе си гледам. Когато ми стане тежко на края, наистина, където тази финната част, да. Където, трябва да се издържи, като се съпитам, добре, защо го правя сега така? Защото той напряга вече. Ти си, знаеш някакъв свят, твой си живееш там 20 дни. Да, да, да. Около тебе, какво се случва, ти си някакъв такъв наблюдател на всичко. Да, да, да. Наблюдател на всичко. Ти и си в един момент... паралелна реалност да движиш. Точно така. И в един момент става невъзможно. Пък ако знаеш, че това ти е работата, нали, друга е на гласата. Е, ако знаеш, че това ще подсигуриш бъдещето да. на семейството за 10 да, години да. минимум. Е, му така бяха. И другото нещо, което не са говорили тогава, че госпозинги, че тогава са били по избор. Пол Диле слушах, каза, имахме всяка седмица, имаме възможност всеки ден от седмица да правим госпозинг, ама вика ние ходихме събота и неделя и ги избирах по дестинации. Държава, която ме... не, не съм ходил в държава, да. избирам да отида да ви видя. Вика, разправяше, че с Крис Кормия по Германия е да, платено и така нататък. По 3000 долара, долара чиста печава. 3000 долара чиста печава. Вика, от събота и неделя сме правили по 10-20 000 долара с Крис Кормия от Германия, само по заведения, където са ходили да правят господинги. <laughs> и сега това е а, една част, която е, как да го кажа, аз, аз, последно съм тренирал, съм се показвал да позирам на последното състезание реално, когато се състезаваме, се събират две години без да се показвам никъде. Сега едно е да излизаш пред хора, постоянно се показваш, да гледаш, да, бе. да. да се оправиш позинга. Друго е, когато две години не се стигна веднъж в огледалото и решиш да излезеш по състезание. Само чувството е друго. И то не само тази, е, това. Ти като се покажеш, хората викат кефе, ти са нали. Да, да. Мен като вика, стегни, като ми каже някой, стегне, викам, а, остави, сега, Няма го това уважение, което преди го имаше към към те Може би не само към културизма, той и всеки спорт е така, но... Много по-масово стана определено. Да. В смисъл такъв човек, че вече и, а, здрави и мъже и женица виждат много по-често по, по улиците. Да. Поне в България, за сега не така знам. Е, така е. Спор но, така, как? няма. Как? Ама ако ага, няма това уважение, което преди го имаше. Ти ноя е, да чуеш, че някой професионалист идва някъде в България. Там да го видиш. Социалните мрежи, може би... Да. Там много развалиха нещата. Защото мещ. нещата са много така... Да, прекалена достъпност, мисля, че развали нещата. Вече, ти вече, когато си кажеш, видиш един културист, следваш страната, коя. е, е ходи до туалетна. Да. Малко се обезмисля според мен цялото нещо. Тоест, това е като запълнен сериал. И всеки може да вижда. Смисъл. Аз преди много следях със Серджо Лива, понеже mm -hmm. ми беше много интересен yeah, yeah, yeah. как се развива. Mm -hmm. И то се виждаше какво си закусва, какво си обяда, кога прави чий идеи, кога такова. А виждаш, че и той не се състезава последните години. Три години, може би, го няма. Макар, че тук се тренираш с Дориан Йейтс. Да, видях някои тренировки. Беше на гости при Денис Волф. Там тренираше в домашния му фитнес. Mm -hmm. Нещо си комуникираше. С Милош тренира. Направи така доста... Не знам. Той и дрешки продава, откъде да изкарват парите. Е, че нямате договори повечето. Направи доста такъв трип тренировачен. Mm -hmm. Не, както едно време. Едно време беше културист. Професия културист. На мен е културизма си ми остана цял живот хоби. Така не може да стане професия. На, второ, второ място. Еми, да, да. Така е. Особено след тия Олимпии, аз, деца казвам, имах надежда да последно, че нещо се промени. Гледаш, всички сме гледали битките за Олимпия, където хорят с горчените коли, отварят багажници, показват музика за по 10 долара и така нататък, и колите, и къщите. Флекс, Шон, Денис да. Джеймс, там, Дерам Чарлз да. даже. Да. Всички ти показаха какви. Нали. а високо ниво. И той, Джей катори, той си Всички. поддържаше. И сега си поддържа. Той, се поддържа, Стамбат. той продължи, продължи да си прави пари, но той пък няма семейство. За мен това е необяснимо. Особено Джей Кътър и Фил Хи и двамата. И двамата взеха толкова с много Олимпии и на крайното един от тях няма за. Кой ще ги харчи, милиони са тях? Не знам. Как, се работи с чат, Николас? Как следи нещата, какво се случва като цяло? Ами, трябва да си малко търплив, защото човек работи с много хора. И нещата са по, така както кажа, делово. Казваш какво се случва, има два-три въпроса зададени, за да се изгладят нещата и се действа. Въпросът е, че той като е в Америка, аз като съм тук някой път, последния момент певно, чакам диетата за следващия ден, не знам какво ще ям. Да, изкарал е съм, размързил съм, пиля риба, теле, всичко. И понеделник страната, и там кога дори, тогава се праща режима и в последния момент. Това Всяка сега, сега са Всяка седмица готви... ти праща режима? Не, когато се готви състезание, първите 20 дена карам на един, mm -hmm. после през две седмици и накрая вече на 10 дена. За по 10 ден, за по 10 ден, за по 10 ден. И така вървят. Какво се случва с диуретиците? Дай сега да видим, защото много спекулации. Тук се още Аз съм са много против ползват, диуретици. Uh, още, тези диуретици. Още 15 години, като станах професионалист от тогава, разправям, че няма нужда от тези диуретици. Штото и че излишно има съзим... и различни спекулации за културисти разни, които са излизали много от релефни имало е такива крампи, дори на дихателна мускулатура. Да, да. Много какво ли не са се слагали и така нататък. Опасно е много. Тези вертици са много кофти нещо и не дават почти нищо към финалната фаза. Сега съм вземал от време на време, просто понеже гоня категория. И някой път ме да. невъзможно да влезна вътре и съм вземал само гледна точка на това да слезна малко в теглото, да мини кантара. Но диоретика винаги обърква нещата, когато да, го има. Да, смисъл такъв, че той след това трябва много да внимаваш как да, зареждаш. Да, защото аз съм обезвонил вече над това, което е трябвало да обезводня. аз съм за 10 за кантара съм, съм винаги 96,4, то, то е толкова, само да мини кантара. На сцената съм винаги около 99, като съм бил и 100, 101, 2. Да. Просто със зареждане. Най-добрият вариант, който съм забелязал по себе си, най-добрия, колкото килограма си по принцип сутрин на гладно, при без обезводняване. Говорим нормално, колкото да. си. Толкова трябва да си на сцената. Нали, ти леко си загубил вода, заредил си малко да. и килограмите с толкова. За мен това е идеалният вариант. Но такива големи промени в теглото там над килограм, това вече е загуба на мускул над килограм е загуба. да. Имаш предвид от... Формата ще се развали. На, на смисъл да. на Кантара, ако си паднал под тези килограма. На сцената, нали? Кантара, не го борим. Той е просто за замениш, за както ти говорят. Да. Ако на сцената си килограм под вашето, аз съм излизал от тук в България с такива диуретици съм взимал. Аз съм излизал 3-4 кг под обикновеното ми тегло, което mm -hmm. ми е нормално. Да, да, да. Защото съм си мислял, че ако съм по-безводен, по ще съм по-лефен, което е глупост. И на сцената е ни жив, ни умрял. Не можеш да стегнеш, не можеш да напълниш, нищо не можеш да направиш. Големи грешки, но тогава ти знаеш, по списанието това се пише. 20 литра вода. Да, това с водата. Не, няма такова нещо. Нито диуретици се взимат, нито вода. Нито водата съм засилвам. Да водата се държа до последно толкова, колкото се пие винаги през цялата подготовка. Колко а, Ако се пие 6, ми понякога 6, понякога, 6, понякога 7 и половина, зависи от, от самата подготовка как ще върви, обикновено, но между това, между 6 и 7 се движа. Това се е всеки Божи ден, като литей до ден при съзнанието ден при съзнанието, нали говорим, ако не са гони категория, защото аз много често да. ми се налага да намалям само и само да мина да миня кантара. До съзнанието, ден при съзнанието водата се намаля наполовина, от 6, да речем, на към 3. И в деня на състезанието може да остане литър и половина два. Да. Това е перфектният вариант за обезводняване. А с чат Никълс тогава, ако успявате ли преди сцена, преди те дни финалните да... Успяваме, много трудно. У след като мине кантар, аз се опитвам пак да налия много вода, за да се да. тръгне пак излизането. За да, да може, особено когато влизаш в категорията. Да, обаче, когато се обезони по калено, пак ти знаеш повече едно задържане. И става много тъмен момента накрая. С тази категория, с това слизане, нещата стават много по-сложни. И много по-трудни за мене защото аз много хора, може би не са обърнали внимание, но аз като взех професионалната карта 2012, това беше след шампионата на Калифорния и след победата Пен Франсис в Нью-Йорк. След тези двете. И в двете състезания станах пръв в тежка категория. Тежка категория 100 кг. Аз бях 98 и, и 900 да, на двете. Реално съм с 3 кг над 212 още да, да. като професионална карта взех. И 12 години тъпче се опитам да стоя категория. По си мисля, че е по-лесно, разбираш. Защото направих едно две състезания Open, там е много, много... Виж ги пък последните на Хани Рамбо от състезателите. И двамата mm -hmm. от 212 минаха си. Да, те не са и много тежки. 167 кг. Не да. повече са и двамата. Не повече. А и Хани Рамбо държи така доста титли последните години. Събрал доста. Фил Хит с него се готви. И случай, са готви. Ние имахме една случка, аз още първо се заня, като са... отидах в Америка за първ път. Шампионат на Калифорния бях участвал тогава. 2008 и... ли беше? 2009. 2009 за първ път в Калифорния. И бях излязъл с една боя тук, Dream Team от нашите зексия, тук за по-ефтино, да, <laughs> да, да ни плащам там, па тя там била забранена. И всички те викат много си як, много си готен става тази боято. Но и обаче са един и като ме видяха, казаха става боя не става. И то Хайни Рамбо дори да се запознаем за сцената. И вика, здравей, знаеш ли кой съм аз? Викам, не. Вика, аз съм удивил, бен спасанието, че ще викам и време на време. Да. <laughs> <laughs> Какво да му каже? Вика, Джей Кътър и знаеш ли? Викам, знам ги, аз съм тяхен тренер. А, към сетих са. сетих са кой си. <laughs> Вика, много си добър, много ми харесваш. има голямо бъдеще в тебе. Само, че това боя. Викам, знам, тя към много хора ми казаха. Вика, има състезание след две седмици серии, къде си. Аз ще ти помогна, ако искаш да излезеш там. И аз за първ път в Америка, към след и той това не да. <сък> е махала. Тук да пътуваш там да, да ходиш. Ти имаш 14 да, ти 400 км. Да, ми една визитка, вика, пиши тук, ще се разберем, ще помогна той. Но и аз така се мотивирах и се въдушевих и към този човек. Сега ще каже как се случват нещата, ще стана як. И му написах едно писмо от такова благодарство, но без да питам нищо. Викам, няма да изнаглявам да питам. Mm -hmm. нали, ще бъда културен. Нали, благодаря, че се познахме. Нали, надявам се, че ще работим заедно. И накрая писах, че нямам много финансова възможност. Mm -hmm. <laughs> и още не получих отговор от да. <laughs> <laughs> и от тогава вече малко така вече, Го изключих това като възможност за подготовка с него, така честно. нормално е човек да иска пари, естествено, няма как без пари да готвиш някой. Какви са цените в момента за подготовки? Ти имаш ами... представи? Този... Крис е доколко знам, взема малко повече, то мисля, че е на 7000 долара. Това е за дълъжа. една подготовка? За година. За година. 7 или 8. Чат е на 5 за година. Което не е много. Не, не е толкова много. Да. Въпросът да. е там, че те хора не работят със всеки специално за чат, наши създатели тук и от Румъния има някои колеги, които са искали да ги свържа с него. И аз им казвам, пишете в нали, Инстаграм, той ще се ви отговори, но да. да. не давам имейл. Те, като ми ни пазах, мани не връща. Викам... така се обравите. До тук съм аз, тук мога да се действам. Така че не работи с всеки човек. Той си избира с кой да работи. Ако искате да изпъкнете пред жената и имате много малко време да изчистите цялата къща, взимате Dyson Gen 5 или 5-та генерация с подобрен филтър. И другото интересно е, че филтъра може да го перете и в пералнята или на ръка съответно. С подобрена система пестяваме от накрайници за гли. И най-интересното е, ако сте в полустанено състояние и не може да се ориентирате как да изчистите по-правилно, имаме си пътеводител имаме възможност да си нагласим режима на работа на самата батерия ауто или подсилен така, пестим времето, в което може да работи батерията. Това нещо става за секунди, така че няма да изтървете нищо, но все пак се върнете обратно да довършите с видеото. Значи няма нищо фрапантно в това, което той прави. А той само храненето ли ти прави и, и... и тренировката? А и тренировката. Значи първата година, която почнем да работим заедно, и прати само диета. Ама аз го потърсих, нали, обясних му на две на три кой съм, Докъде съм стигнал, какво съм правил до тук. Той видя човека, че аз нали, отгоре, отгоре, отгоре съм карал нещата. Да, Той вика, няма проблем, ще помогна, да. И би даде дед. Викам, треновка, няма ли да ми пратиш? Той вика, сега, ако ти пратя теновка, ще ти дойде, много шокиращо изведнъж всичко. Да, вика, само дете за сега, пък ти тренирай, който... Както който знаеш. Който се знаеш, да. И аз малко се чувствах пред всяка. Викам, само платих толкова спорен този човек. Той така само диета медали, Викам, сигурно се мисли, че съм някъде, къде се скатавам, нали? Вика, няма да се справи с треновката, Вика, човек не ме познавам. Ама ми каза кардиото как да правя. Тогава за първа година правих стълби. Час, сутрин, час вечер. Как е? Тук сега всички ще кажат, как ти с това кардио ще изведеш мускулите. Mm. Не може да правиш толкова кардио. Mm, никакъв проблем няма. <laughs> Вредно е, не е добре, да, едеш да, се мускулите, няма никакъв смисъл това да, кардио. Това е в България най-големия страх, да не си изведеш мускулите си. Да. Да не се минеш, да не достигнеш и да не да, влезеш да. като болен процес. <laughs> Голяма заблуда. Голяма <laughs> заблуда. Да, и кажи за кардиото, защото Пати аз ми снимаш с да, и така, Пати които кардиот, им казвам, и аз... един час сутрин правиш кардио, да. обличаш mm -hmm. суичани, качулки, вързваш. Mm -hmm. да, ако ти стане горещо, намаляш скоростта, обаче да. ще викам не, караш не, един час. Да. Ама те в залата ми казаха, че аз ще си изям така мускулите. Да. Две да. mm -hmm. сесии по заблуда. един час. Две сесии, сесии, по един час, като аз допри това пак се правих два пъти по един час, но не стълби. Правя съм крос, съм вкъщи, да. имах пътека. Не, правил съм, не, да. съм с катал. Доста така добре съм тървал, стълби, че са нещо друго. И когато са на ограничена, ограничена храна, сега като казвам ограничена храна, някои си мислят, че като чуят много валихидрати, е нещо много страшно. Допреди това, като се готвех сам, аз дали от мърза, дали от нещо друго, не, не съм теглил грамажите. грамажите да. Даже като споделям с приятели с Никола, пърно че... той <сълът> как се стигнал до тук. А не ми се налагал, аз изключвах валихиратите, да речем, за месец. Колкото мога. Тотално изключвам и оставах на конско, да речем. Само, че месото не съм го теглил. Около, около 2 кг. Да да с домат, да може да се яде по-лесно. Месо с домат, месо с домат. Да, има някакви рехидрация, но въобще ето друго да. нищо. Нито ориз са нито картофи, нито вес. И карах така по месец. Примерно, правя едно един чийт мил след тол месец, когато вече не издържам. След 2-3 седмици, да речем, пак. И си минавам така на нова винаги. И цяла подотока така съм карал. И докарах някаква прилична форма. Само ще ти като маниш вархидратите и месото, като ни го следиш колко е, ти калориите ти пак си ги имаш. Да. И в един момент забиваш, защото ти от да режеш. Трябва да, да. намаляш месото. И си мислех, че е много страшно, ли като караш без вархидрати, след това ядях вархидрати и видях, че е много по-страшно. <laughs> тъй, че вархидрати, когато някой чуи, но ну, ну, вархидрати не е нещо особено. По един месец съм карал, но по две карджиота тъй... и и съм бил с усмивка. А, какво се случва с въглехидратите? Въглехидратите винаги са намарати, още от самото начало се тръгват от малко. Само, че си ги има до последно. Малко, какво ще кажа малко? И би аз нац... Колко, първо, по колко... Зависи за, класи, за коя категория са. Го. Да, да, и 212 седмици преди състезание да. почва сериозната диета. Обикновено най-добре най е 12 форма, седмици за да, при това. Да. аз по принцип никой не съм бил в някаква уау форма преди да почна. Винаги съм бил в основен период, като преси винаги, винаги има луна, а не няка някаква така близко до състезателна форма. Винаги не 10 кг, килограма, трябва да се махнат. 12 седмици. За 3 месеца. Като съм правил подготовка и за 9 седмици. Едната година бях почнал да се готвя за състезание, пакет е така, като се беше родила малката. Викам, хайде, докато малка, още докато не разбира, тя се роди, викам, ще направи 3 месеца. Преди 3 месеца, когато не реве много, <laughs> Тя се ревеше много и тогава. <laughs> и направих една подготовка така за едно състезание, само че в два-три седмици при това видях, че състезанието го няма, отменено. <laughs> беше някъде в Европа и единствения вариант беше останал Доминикан за някакъв по-кратък период. И се наложи за три седмици да напъна, да мога да влезна там, да отида и пак бях добра форма. Наре, малко по-изкъпена изглеждаше мускулатурата, мускулатурата по-уморена. Да но е, от Камерлев и за 9 успя да го постигна. Бързо. Все още се много бързо и обикновено месец до при, от преди месец преди това вече почти готов. С, с двете сесии кардио, само с въглехидрата, как се случва? Зависи, за зависи как са подготовките. Правил съм подготовка с по-малко кардио, по-голяма треновка, по-голяма обем треновка. Правил съм подготовка с две кардиота, и, и две силови на ден. А чат Никълс, каква тренировка ти даде после, че ми е много интерес? До разова, сутрин вечер с две кардиота. И аз наистина видях, че добре, че не ми е дал при това, защото беше така отрепия, да. Сутрин, там около обяд, значи тенто си правиш кардиото един час, ядеш, тренираш, силовата, силовата, която първото... е... първото хранене ти е първото. Първото или след второто. Все да. второто. Все второто хранене тренираш, Силова е истинска. Три часа, прибираш, се едеш, учуваш, пак едеш, учуваш за втора троновка сила. Правиш, прибираш, се едеш, правиш кардио нощно и се лягаш. Без да едеш. Едеш, е след... последната портин. Да. Едеш и след кардиото едеш. Как ги разделят с мускулните групи по този начин? Интересното беше, че когато тренах в страната, това тренах и вечерта. Много яко. Само, че ще те нарече цяло обем Вече Вечерта са правят две упражнения, само за мускула, по 6 серии. По 6 серии. по 6 серии. Две упражнения. Две упражнения, основни. Дали ще е лежанка, дали ще е клек, дали е. Всяка група по едно основно повторения. Повторение. 15, малко повече повторения бяха. 12-15. 12-15. Смесло... За тази група, която се нарича. За втората трената. тренировка правиш основните движения, повече повторения. Само, само по две упражнения да. за група. Да, да, да. Основни, ми са... да. Основни упражения. По 6 серии, повече повторения, да. 6 серии. Да. 6 серии всяко, 12 серии ще съберат. Мего, долу за час се оправяш, защото са две упражнения. Не, 3 часа да. тронка като първата, ама тя се утрепие до при това кастерино също. И освамети? Е И после пак кардио? 6 седмица при създанието се задника ми беше на Френ. Допри това не бях виждал фибри, нали? Така лекичко се загатват тук, там, като съм се готвил при това. Тогава 6 седмици персонал, беше изсъхнало на. Чакай се. Един час кардио имаш. Да. Един час, час и 20 минути сила. Станаха 2 часа и 20 3 минут. часа е на истинска сила. Първата ти сила е. 3 часа. 3 часа. Да. Кай, честно. Че. че, казвам ти. Един час кардио, три часа силова. Час после имаш е, още... час, да речем един И още едно Пет кардио. Часа. Ти имаш 6 часа активност. Да, да, Това са един работен ден. Да. И това всичкото случва да. на много ограничено хранение. Последните 4-5 седмици до такава степен съм уморен, че не мога да, да стана от в колата, къс те за залата, къс пра, до залата почувам се малко в колата, тогава излизам. Ако излезна веднага, ще ме се завива свят. Като си да залата, пия едно кафе, се лягам на дивана, за заспивам <съща> за 10 на минути, ставам и почвам тренировката. А такива... Много утре пия беше. Бустери... Booster... Не, такива не, не се приемат. Въобще? Не. Въобще. А? Не, не, въобще. А, Против ти ми... Пробвал съм да взимам, ме става лошо от тях. А минокиселени някакви И бейцията... такива работи не взимам. Не, Нямам го тъми, няма Гутами, няма бецията, няма нищо. Е, цялата ти да и цялата индустрия отиде по дела. Да, еми. Е, затова няма кой гости. да ти се обадиш. <сък> <сък> как да станат нещата? Няма. <сък> <сък> и аз се бях изумил тогава. Интересното беше, че почнах да правя кардиото тогава, аз не ти казах, с него и там той беше първата седмица, са с 30 минути, 30-30. 45-45, 30, да. час, час, да има за двете седмици да, седмица, седмица адаптация. Да се И втората седмица, като почнах по 45-ти, усещам, че ми става лошо след 300 минута, приглушавам да. и ще умра. А, нали, аз съм сериозен така, самочувствие напълно здраво и към ще издържа. Един два пъти случай не мога да издържа. За 30-35-та ми става лошо, ще препадна, не мога и му пиша. Към чата, нещата не са добре и към може би трябва да дигнем храната или нещо да намалим кардиото и към преушаваме, ставаме лошо и към две не можах да направя. Вика, нещо ти нямаш да адаптираш. И на следващата седмица почна да си ги правя. Пак до припадък, okay. само че успяваш. Има една граница, къде трябва да преминаваш всеки път. И лошото е, че когато гониш максимална форма, ти Виждаш котировки. Издачете... Как са ти всеки един ден те, да, Всяка една да. тренировка, особено кардиото. Тя ти е винаги на предела. С те Кого... 300 минути само гледаш, само лишната. споделят за един такъв момент, понеже техните преходи също са много пълни. Да, те карат много километри. При да. тях също се споделят за един такъв момент, че да преминеш през стената. Преминеш ли през стената веднъж, след това ти издържаш? Да. Така е. Да, нямаш право да се предаваш един път преди, ще са се всеки път. Трудно става. И от към тази гледна точка на тези подготовки ме е трудно да го правя това целогодично. Тук последните една-две години пак правя опит излизам с че виждаш. Само, че за три месеца. Нали, масата, понеже имам да. за 212 сним се налага да правя основен да качвам. Те мускули, каквото и да правя, те стоят тие. Да, да. Да, дали взимам нещо, дали не взимам, дали ям, дали не ям. Те под 110-12 не падат. Това е някакъв такъв базов минимум. Само, че като почне на подготовка е така и времето става супер скъдно. Аз нямам време да работя. Децата да. кога да се вида. Много е, така. много е страшно. Нощно време, когато трябва да правя второто кардио, се лягат децата. Жена ми се ляга с малки, аз лягам с малката. Да я приспивам. Аз не мога ти да гледам. Спал, да? Аз не мога да гледам. Чакам тя да заспи първа. И после да стане да мога да тогава кава. да стана да отида да правя кървен час, да се върна, да ям тогава. Оле, и, оле. и докато всички спят, аз тогава сядам да работя на компютъра, ако имам да правя режими, тогава сядам да работя. Да ме е по-спокойно. Защото си децата около мен, ти знаеш е лудница. Не може да се работи. То няма и кога. Защото ти имаш и готвене, ця, цялата, храна. Ти имаш фитнес в... Мобилите. Имаме фитнес зала, да. И с нея се занимавам. Колко персонал имаш там? Двама човек само. И ти? Първа и втора смена и аз. И жена ми. Защото ние масла продаваме. Какво продавате? Масла, тахани. А, фастъчни тахани. Да, да такива е, тахани. Тя занимава с тези неща, аз с... нямам време. Много е трудно да смогне. Имаме желание да се последните години, нямам време. Нали, да оставим на страна финансовата и една точка, че много разход. Аз това съм го спрял да го гледам много отдално. Не си казва ти, това много пари на нали, отива. Ти така, не нали, че ще ги похарчаш. И да не е, затова нали, ти да, пак ще едеш, пак ще да. ще едиш, 2-3 хиляди да, или повече, мая, нали? Заслужаваш, в крайна сметка, когато го правиш за себе си. Ама в един момент, когато трябва да пренебрегваш и, и работата, защото не можеш да работиш така. То не ти е до клиенти, ти знаеш, на тези тренировки, на, на това те умора. Ще да трябва да занимаваш е хора. 6 часа на ден да тренираш. Това си е изморително много. Да, и, и като се готвих за Open категорията беше същото. Само, че там беше доста по-леко, понеже храната е повече. Та Open категория, като се готвих в едната година за Нью Йорк, прото никакъв глад до последно. Ме аз варях, варях по една uh, тенджера Урис 300-400 грама на ден пак си правиш да. Кажете, по един час, пак си правиш тромфата три часа. Как седи тогава мускулатурата? как голямо бебе на помпан. Друго е. По-лесно е. По-лесно. На мен ми ме е по-лесно. Издържаш се повече. Ими на си. Да. Най-страшното нещо в е, една подготовка е глада. <laughs> Умората е съпреживяема е глада. Влизането в категория. М той ярно от някъде го беше казал, че ако махнат категориите в бодибилдинга, ще е съвсем различно. Еми, не е лошо. Между да. другото. Не е лошо. Ти когато си на ниво професионалист, дърше си класик, държиш държи си 212, държиш се на Open, ти си конкурентен на всички. Няма да биш всички, но не, си конкурентен на всички. Сега Крис Бъмстед, ако излезе при Open, няма ли да наби много от тях? Ще наби. От 212 ти е, ако излезе, ти видяш Шон кларира другите къде да. излезнаха и те си се представиха много добре. Когато рамката е пълна, когато мускулите ги имаш, сега аз на опан категорията, като се готвих, се излизам 106-107 бях. Това от първ опит. Да. Кога направя една две години основен, ще излезна и 10, което за моя раз предостатъчно. Даже аз тогава в Нью-Йорк Про, да, говорим с стен. Тогава в Нью-Йорк Про, като излезнах, Милош беше там. И той мина и е ми вика, сменил си категорията, викам, да, вика, не качвай повече, защото аз му викам, 105-6 кг, съм вика, не качвай повече. Достатъчно е, вика, това е стига. Той държи така на по-естетичната визия като цяло. Не, защото всеки си мисли, че трябва мускулна маса за там, то не е така. Той е спрямо ръста. По да, може би по Аз, детайли обработа на тази. Тези, че са по-високи, те затова са по-тежки. Е, примерно, как се казваше, ми изкочи. Декстър Джаксън. Декстър Джаксън беше много добър. Аз тая година, когато се слезах аз на Олимпията, той стана втори след Хит. Той и Биг Рами бяха двамата, които се да. отличаваха от другите. Биг Рами беше най-големия, ама не беше в тази за да, която да, трябваше. А Декстър беше като 212, обаче толкова беше отран, че трудно се описва на маска, се беше подпрял на пейката и тук назад на, на страничното бедро виждаш как мърдат въженцата. <същ> Без да стяга, само така така да се стоеше. Нали, видимо по-малък, ама толкова да. слодран направен, че... Кондицията е голяма работа и за, за, да се направи така кондиция яка си трябва. Как трябва да коментираш едвикачат. Олимпиите, Филхит, и Рони Колман, примерно, как може ги... За мен тези двамата са най. Сега аз съм си фен на 90-те. Рони предполагам, че ще би, фи, ще би и Фил. Да. Ама, ако трябва да сме честни, може би като конкуренция на Рони, кой може да е друг, освен Фил в най-добрите години? Дориан? Не мисля, че ще е. Фен съм голям и на да. Дориан, но спрямо Рони, мисля, че не може. Няма ги тези крака. Да обем в краката. Да. Да. Гърба го има, ръцете ги няма. Иначе съм голям почитател. В последствие стана голям почитател на Дориан. Първоначално бях на Флекс, на Кевин, на като да. тинейджер младежките години. Дори ми е беше по грозен, да го кажем. А в последствие казах да да ставам и аз просто да гледам, че най-важното е нали... Психическата нагласа и това да я задържи психически на това не е толкова самата физика, и взехи надорем се възхищава за те не а за това след, нещо. Ще стоми на състезанието, приедно с чат Нихълс, Той след това, казва ли ти как да процедираш след Да, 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 да. Ние когато работим, работим Да. Там има една фаза така, където имам почивка, аз, понеже двете години те се събират подготовка, да речем три месеца, след това имаш месец и колко почивка почивка в кавички. Да. И след това имаш още месеци нещо до Олимпия, да речем, и те ти стават едни 5-6 месеца нон-стоп. Да, да. Тренировки то на това ниво. И след а, Олимпията винаги се взима месец почивка, без зала, без нищо. Да. Правил ли Тапо си си? Тапо препоръка да. от него. Да. А правил ли си? Да, да. Не си тренирал изобщо? Цял месец. Верно. Да. И? Не пуши, че никаква разлика. Ти знаеш, че се занята, се надържал да едеш, Качваше едни такива 10-15 кг, правя кардио само, за да махам да. водата, да не затормозявам за толкова цялото с из, излишни води. Иначе формата се остава тя. Малко се Как спускаш, се чувстваш после, да, легко. като почнеш да тренираш? Чувстваш се супер. Когато е месец почивката е добре. И с по-малко тренировка ви да, се получават да. получават нещата. Аз тогава на Олимпията, като идвах, той нали, идва в стаята, да види как вървят нещата, дават и нали, допълнително диетата се гледа, каква е последните дни, куриш и дой добавя тук да е нещо. Те с жена с двамата идваха. Да. Двете години. И... И коригират разни неща в последния момент. И ма пита, ти как се чувстваш най-добре и и си физически той, но и аз му казвам, за първ път, от 6 месеца насам нямам 2, 5, 2, часа стълби на ден. Викам, <сълби> толкова добре не съм се чувствал никога. <сълби> ти представиш си, 5 месеца, 6 месеца, 2 часа стълби. Това го спираш кардиото. Не се спира до последно, накрая последния ден прави, ако трябва. А, така. И тромф се прави до последно, <сълби> и кардиото се прави до последно. А тук си имаше такива митове, че... Да, да, аз така съм правил. Да. Честейните дни, не са теряли, не са идеи, няма такова нещо. Най-лошото нещо, което може да направи човек в една подготовка, е да направи промяна на края. Нали? А тук в България всички така правят. Факт. Ти не можеш да си хубава форма, направена в залата и да правиш някакви магии да се мислиш, че станеш по-добър. Някак да станеш по-добър. Тялото най-добрият вариант когато не са гони категории, защото там да. си принуден да сваляш, най-добрият вариант е винаги да си караш балансиран до последно и да си издееш без никаква промяна. Нито в храната, нито в водата. Може да се намалят. Да. Ти така че са намалени вагината. Вър... Вър... Да, Ти да. не намаляш нищо повече от това, което си. Те са с намалени. Просто последните два дни, да речем, се увеличават лекичко да заречеш. Да. Това е истинната промяна. Треновата си имаш до последно, карелата си въпроси правиш до последно. Всичко. Защото тази вода сутрин и вечер, обикновено, то е добре да тренеш даже по на същото време. Защото това тяло 4-5 месеца, което кара по един същ модел, да, да, се всеки един божи ден, то се адаптира. Да. То е в конкретния час, точно там, да. ти да загубиш един литър и половина вода. Не сещаш в деня на състезанието или когато там идва в момента, тази загуба е няма. Което ни е окей. Okay. Да, е, то компенсира. Което е моменту, okay. не е okay, да. То последно си прави всичко, което трябва, за да няма промени. Mm. Така е най-добре. Правил съм и аз, другите измишления с водата и с, там два-три дни без пиране на с спиране на солта и, и намаляне на водата и, и по една тава ориз, там, 50 грама и такива чипове, че съм имал даже. Голяма глупост. Вярвахме uh... в магии тогава. <laughs> вярвахме да, <laughs> в магии, да, вярвахме в магии. А То на мен това ми дали стимул така да, да продължавам, защото преди пред, години, като се готвих тук в България, аз нямах финансова възможност да се готвя като другите. Нали, аз си го мислех като оправдание. Другите пият протеин, другите пият аминоксин, другите пият това, това, пак аз нямам. Нали. Те си мислех, нали, че аз някакво оправдание нещо. Нещо има, нали. другите взимат нещо, аз където не взимам. Ама си, си казвах, нали, аз ще съм добър в този спорт, трябва и така да съм добър. Не? Сега, нали, се ако ще седеш по- повече от да. другите, трябва, трябва, да го покажеш, няма начин. Добавките, протеина, колко... И в един момент тогава, извинявай, че се че когато си чата работих, видях, че няма такива маги и си добре. Значи, значи, тук от мен зависи. <laughs> да, успокоих се. се. Колко протеин съм се определил, имам а предвид, инстантен протеин и такива неща. Колко дават? Mm, зависи, зависи. Ако готвил съм за, с три твърди и два портина, когато трябва да сваря много. Тук последните години, като се готвя, карам без портин даже. Шест твърди. Да. Шест твърди. Като са си доста, с доста добър обем храненето. Вече накрая се смаляват, нали, когато трябва да се гоним категорията, но... Добавките помагат или пречат като цяло? На подготовката аз мисля, че пречат. Подготовка за сцената? На подготовка въз... говорим. Сега в основен да. период се е добре да има, защото то ти писва такива количества. Тогава може да се да добави и креатини, и бенца, и глутамини, и... и всичко останало. В основен. А председателен, когато и, по... и самата храна ти е ограничена, по-добре да идва от храна, да. отколкото от нещо друго так. Някакви аномалии в а, здравословното състояние забелязал ли си нещо, което да тъпрец, да Ами, Забелязал съм, че като се готвя, се... резултатите са ми по-добри от това, когато не са готвя. Правил съм си изследвания, винаги се правя, като се готвя за някъде и то по принцип накрая на на подготовка, когато по принцип нещата би трябвало да са по-влушени, нали, 4-5 да. месеца назор, моите резултати са винаги перфектни чернодробни, всякакви останали. Тук при 2-3 години една подготовка така бях направил. Доктора ме се обади, вика, ела да си се дадеш следването. към сега, при съзнанието точно къде ще занимавам с такива работи, майка вика, май ще отида. Пуснах перфектни, викаме, Минаха, мина, мина съзнанието, мина там един месец, викам, чао да отида пак да пусна леко е завишение чернодромци. Е викам на докторе, аз нищо не съм барал, нищо не, ни, ни, ни ползвам вече над месец и половина. Викам, резултати завишение, ми коста вижда. А, вика, не бараш. Казвам ти, викам, <laughs> съм заготвил за, за Сега нищо. Оказва се, че вредната храна е много повредна от от това от другото, което правим. Да. И 6 часа тренировки са добре. добре. ти се готвиш, ама ти имаш и кардио, и сърцето, да, да. мазаните си ги имаш полезни, витамините си ги имаш всякакви. Тялото е здраво. Търстежният Чао? хормон колко допринася в цялата работа? Защото и там има страшни спекулации. Дава от себе и си, така. ти знаеш, че като ползваш... Няколко, няколко неща председателно трудно може да кажеш. На, на това се дължи да. на това. Или това на това. Ама когато е там целият комплект от всичко, което се взема и разтежни, се допринася да. за тази работа. Ама и, и там нещата такова. са много. Е много да, но сега препар, всеки така, да, казва, сега ще вкарам 340 мг на вар и 5-6 единици разтежени за лятото. Сега гледай какво ще не, се случи. Председателно на вар не съм взема никога. <laughs> <laughs> да. Казват силно, да. А, Растежен хормон. Ай, защо на Вар взема ли си? Вземал съм пред, а, в основен период. Верно? Да. Пред, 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 ми, а предсъзвачено не. Предсъзвачено не. Предсъзвачено на Анаполон. но си вземам нали? сутрин и вечер, да. И от на последния месец. Това са Има един сериозен такъв по-андрогенен препарат. Супер дрол. Чувал ли си? Чувал съм го, не съм да. запознал да ти кажа. Да си го тествал. Да видиш. Не съм. Е, Те са се достатъчни, които ги има досега. <съща> а <съща> <съща> разтежният хормон преди доста се спекулираше, че Дориан Прин по 12-20 единици и така нататък. Не мисля, че високата доза на разтежния. Както и на всичките другите работи, не мисля, че върши някаква особена работа. Особено след, доза, след 6 единици, да речем, нагоре употреба на разтежен, предполагам, че ще от към здравостовна гледна точка да, ще добре е. да се взима инсулин. Да. Защото кръвната захар ще тръгне се завишава. Над тая доза. За инсулин ползвал ли си? Ползвал съм две седмици. Сам. Две седмици, понеделник и четвъртък, четири пъти само съм бил реално. Бърз, ба, Не видях никаква полза. Бърз. Беше ми предписан и той от чат. Не ми, не хареса. И то, сега като се каже, говорим за четири единици. А, 4 единици. 4 единици говорим след Тронка, да. И не всеки ден. Водяник и четвъртък. Над това, гледал съм интервюта с него, над това каза, че тялото се адаптира и спира да работи. Даже вика, който иска, може да пробва да, вземе 2-3 седмици да, да би така. Да. И после да спре да би и да види, че му падне захарта. Няма. Значи не, са момче. страшни митове. Митове специално е специално пък е за него. Сега, доколкото съм слушал Милош, аз доколкото знам, Милош ще е правя доста да, по-сериозно. доколкото слушам Милош, става про за едни такива огромни дози инсулин. Сега разтежи, не знам да, там какво да, правят. Преди време беше направил Милош такава грешка. Беше си снимал в Инстаграм част от Дневника подготовка. за подготовката, да. Да, да. Аз ги бях скриншотнал и още един приятел и той беше скриншотнал и събрахме там 3-4 дни. Но имаше под 15, между 12 и 15 единици бърза mm -hmm. инсулин поне два пъти през деня. И, а... и препаратите не бяха много малки като цяло. Специално при това, което беше. Аз мисля, качу. че не е оправдан риск пробвах, не ти казвам, две седмици, не видях нещо особено да се случва. Блендерът Ninja Auto IQ BN495. Заключване, отключване. Значи той сам знае кога да спре. Само трябва да му кажете да започне, сам знае кога да спре. Може да си пасирате всякакви неща, млечни шейкове, протеинчета. Бая ножове ли има тук? Глед, какво става? 4-6 ножа. Само гледайте да не бръкнете нещо преди да е спрял. Ма няма как да бръкнете, то всичко се заключва. Това е много макиви. Аз тя насложа нещо в блендера, че нямам търпение да видя как ще стане това нещо. А вие обратно към видеото. Те реално 4 зеници като вземеш, че добавяш 40 грама още вари хидрат. Да. Реално. Да. Който след тренировката... Т.е. 80 грама за деня. Да, да. Който нали, да влезе по-бързо в мускула. мускула. Кото толкова може да направи нещо, особено, че да... Да, но да, го има, нали? пак да не Пак риска го има, някакъв риск има, все пак. За мен не е оправдано просто. Ако се заслужава, ако се променяш много, нали, предполагам, че и аз бих, да. бих го ползвал да, по-често. Ако го ползваш системно, така една... Аз ти казвам по предписание как беше. Да. Да, Но да, не да, имам предвид си системно, ако си го правил примерно 5-6 месеца, може да Може, видиш... може би да. Може би да. Просто аз не видявам голяма полза и пък и ти в основен период наши какви са диетите на чата. Това няма изяждане на цялата храна то става въпрос за едни количества такива, където изобщо нереални. Нереални. Как и до хранение, ако изкараш често абсурд, те а. са едни такива количества направо. Много пъти съм го чувал той разказва, като работа с някой човек и тия културисти викат, аз имам много, няма проблем. Щом става въпрос за много храна, аз съм човек, е, като им пратя режима е. И на втората седмица викат това. Не? Няма изяждане. Няма изяждане. Затова бяха толкова с големи уния други, защото много идяха. Не е, не тайната в инсулина и в хормона. Много в... идяха, ма пак ти на едно защото ядене... Защото по кол... времена нямаше повече медикаменти от сега. Да, но няма кой знае какво да, ток... Няма, тя разлика няма. Въпросът е като грамажи, за какво става въпрос? Или Основния като период... честота на яденето, защото, примерно, сега, нали, те всичките спекулират, че много им са раздували стомасите от разтежния хормон. Не ние от разтежния хормон от храната е. Да. А идеята е следния. Намалят ли се часовете на интервалите между храните? Не, не, през 3 часа се остават. През 3 часа Ту ти не можеш. Те стават едни големи количества, няма изяждане. Дарима вместо 5 да ги... направиш 7 хранения. Има и това, но как те да ги правиш през 3 часа? Това са 21 през часа. Това... Не можеш да го взеш 2 часа. Аз преди да почвам да се чат, на, тук с мои съзнания, където съм правил, съм съхранил на 2 часа. Преди да почна. Вече на това ниво, като минах, там на 3 часа почнах и да имам 6 беше добре. Ма на председател. В основен период количества с такива, че направо няма ти Караш месец, първи месец, докато си гладен, ти знаеш ли си пак ли е двуразово? не. Тогава е една. от ти е 2-3-5 семеста, ако решиш да правиш. Кариото. А тренировката е една. Кариото е пак Ама... много обема, пак е голяма. Пак е голяма, пак е обема. Колко упражнения? Ими 6 7 упражнения. По 5-6 серии. Пак е много. Повторенията са на марата му. От 8 до 10 стават. Да. И от 10 до 12-15 и малко малко, -малко повторенията. А серии ти пак са се утрепили А като време за изпълнение? И ми 2 часа и нещо. И половина типо, това не може да... Трудно. Ти е много неща просто. Колкото и да бързаш, колкото и да не говориш с никой, да не се разсеваш. А супер серии фен ли чат или не? Не. По една супер серия съм правил на едно упражнение, да речем финално за крака да. или финално за гърди, финално за, за ръце. Едно последното серия, да речем. Няма такива дроп серии, мега серии, гига там. Утра. <laughs> <Ultra. laughs> Няма такива неща. Тежко и голям обем. Готвил съм се с малко гарри, но бил на тромфта е винаги голям. Да. Винаги е голям. Е, добре, като си в основен период. Аз в основен период последно правих тогава преди да. където ти да. по covid да. беше. Uh -huh. Бях станал 126 кг. Uh -huh. Много по да им По начина на чат. Пет храня, не ги правих седем като. <рък> Няма да я знам, серио. Като те, които той даваше. Пет. Колкото може, толкова Пет и те, четири твърд храна, един портин. Е Петнадцати часа. Да. Голям обем. Ти Ай, като се надеждаш, че порцията е голяма, ти като се надеш че три часа, не ти е Ама трябва да го Ама трябва го И как го едеш, това? Лютиничка, нещо измисляш. Люти чушки. Кетчуп, аз а? с кетчуп прекарам всичко. Люти чушки. Да, то да? особено да, yeah. то е едно и на, на това е такова ми, като кетчупа ме остава винаги. И по време на подготовка за научено кетчуп. Ползваш ли такъв диетичен? Не, не, не. не. Нормален кетчуп си Не, не. А? Не. Не да бърка. Кетчуп ми, си имам. те върхи рад с намаление. Аз правя по 2 часа кардио и тромвка три часа. часа. То тръп. кетчуп по какъв начин може да им повлияе? Има хора, издребняват кафя в Орис, ядат е, някакви такива неща. Върис. Това аз да не съхраня толкова чисто, е е да, Е много интересно че с, черния Орис, той е императорския. Да. Пе, да, някакъв по-бавен гикемичен не индекс, сигурно. имам има, той не се освоява, за... човек, да, смисъл. Той идеята да, е ти да знаеш какво си освоил, какво си изял, за да можеш да си направиш. Това са такива дреболии, къде не оказват голямо влияние в подготовката. А... Смешният въпрос с а, калорийния дефицит. Никога не съм смятал калориите. Е, излагах, един единствен път реших да смятна, като се готвих при Олимпия, понеже толкова с беше урязана храната вече, че от любопитството ви към, чай да видя колко са. Да. Никога не съм знаел, нито протеин да. съм изчислявал, нито върхидрати, нищо. Тогава ги сметнах, бяха ми 1500 калории. 1500 на, на тогава и 3 часа стълби правих. <laughs> Два пъти силова, 3 часа стълби. Има един период от 2 седмици, където килограмите не мърдаха. Храната от 6 хранения ги направихме 5 и те двете портин. Да. И их порциите паднаха на 150 грама пилешкото. 450 реално за деня. <laughs> Останаха с 2 портина. И пак не падат. И 3 часа съм правил стълби. 3 часа. 3 часа стълби плюс 2. Две... Как 3 часа? Ме е така. На 2 пъти или на 3 пъти? На 3 пъти. На 3, 3, 3 пъти, пъти по 1 час. Вау. Ми след първата сила пак кардио час. Стълби. 3 часа и пак не падат. И ти на 3 часа кардио на нашия глад. Не знам. Колко повече кардио правиш, толкова повече огладняваш. Това по-бърз. Става ужас. Значи, ако искате да се забързате метаболизма, да правете кардио. Да, много стълби, хора, да, много хора а, с тези калории направя, като вида калории ми, се попъркам. Постоянно за калории се говори, за калориен дефицит се говори. И аз всички ще ги питам, добре, къ, какъв да, бе, е смисъл? калориен дефицит може да докараш и с 100 грама фастъци на ден. Да, това. бе, да, аз това казвам. Не е важното колко са калориите, важно от какво идват. Абсолютно. Крайна сметка. Аз това им казвам. Прено в 100 а, грама фастъци има 600 калории. Има хора, не разбират. В 200 грама има 1200. 200, изящи 200 грама за дине, вижте как се издържа с... Ми то има хора, жени правят шоколада диета, има шоколадата цели ден. Е, ма там не се търсят мускули. Да, да, се да, да, че... търсят мускули, да. Много е грешно това с калориите. И това кардио, което се прави стълбите там или каквото е да е всъщност кардиото. Основната му цел не е да гори калории. Основната му цел е да забърза метаболизма. Да. Много хора бъркат там. Това, което хаби калории е тренировката. Не е кардиото. Не може да сравниш два часа тренировка, силова, тежък физически да. труд с да качваш стълби. До, да правиш да. с кардиото. Да, няма съпоставяне двете неща. И какъв е смисъл да, да, да смяташ калориите, като ти не можеш да сметнеш колко си изгорил днес? По принцип да. То, това не е бензина, да заредиш колонката. Смисъл е... И... такъв, че ти да, плюс минус 100-200 да, калории да, ще да. сметнеш. Да, да. Ще сметнеш какво, нали, какво приемаш. Обаче разхода ще ти е с Разлика повече от 500. Ти когато почваш един режим, винаги почваш на дефицит. Ти винаги почваш от някъде. Някакво да. средно положение е орязано вече. Не? Ти като почне диета, винаги са урязано. И седи килограмите. По килограмите и по формата можеш да видиш. Ако нещата спрат да се развиват в, да. на, на, в огледалото, ако килограмите не мърдат, просто са прави лека промяна. Като промяната трябва да е лека. Там е грешката. Лека, аз, лека. Моята, си, моята си грешка, къде я виждам преди години, където ти казах, че съм намарял съвсем валихидрат и съм карал така. Да. Ама това е грешка, защото до един момент стигаш и оттам нататък няма промяна. Промяната трябва да става много постепенно. Да, да има все нещо, което да можеш да направиш да излезеш да. тялото. Защото ти не можеш да намаляш до безобразие. Наре, има такива теории. Много хора викат, ще почна от Ти ще, ще, си... ще, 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 ще стигна до, до две силови тренировки и 3 кардио по един час. Mm -hmm. Нали, за... за ти храната вече, това ти е оптималният минимум, който се стигнал. Да, ама ти когато почнеш самата подготовка, не можеш да сравняваш 100 човек в началото на подготовката е, е... да, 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 с 100 човек, къде си след 3 месец. от 15 кг. По да, което... да, ама ти разходът ти е, нали ти си по-лег доста, е разходът ти. Защото твой метаболизъм, като е бил в началото, е бил много по-бавен, да, да, колкото сте 3 часа на раза кардио и на хранението. Ето, да, ама на... да, тук прено няма как да заложиш а, индекс на изчисление на няма бързината тър. на метаболизма. Няма как. За да можеш няма да смяташ как. правилно с няма, това. Няма, не си. можеш. Не можеш. Почваш от някъде и оттам, Седиш Следиш формата, следиш килограмите и оттам. Има хора, викат, че малко идва храната, мои клиенти, Ме из ще скоро. Много викаме малко храната. Викам, па той има, нали, по снимка гледам около 20-25 кг за махане. Колко е свалил до сега? Килограм и половина. Е. Последната седмица свалил ли си? Не съм. Е. Колко да ти е много храната? Колко, Колко да ти е ти малко, малко, храната? Да. да. Много ти е. То е елементарна математика. Mm, за Мастърс Олимпия замислил ли си? Да. Си да мина на ум. Всяка ден не ги ближавам. 40 миналото година видях. След 40 ли беше? След 40. Навършили? Да, навършили. Видях опана. Е... на опана стана Кемал. От да. 212 реан. да, реално. Да, Еми не са нищо особено. Кемал е добър, другите. Ей да, той е най-пресен. То, той е вече на 50 години. М -м, да. 212-то да къде е взел, според мен там беше подарък пак. А, Втори да, беше Дейвид да, да, Хенри, той си беше много по-добре да, за мен. Да, да, той от Хилята да, ръчичките му отрофирали, гърба му отрофирала. А защо се получава това? От апликации, инжекции? Еми, и, от, и от това, и от годините. Той си имаше по принцип слаби ръце и си беше по-такъв. Нали, гърба му не е бил някакъв, кой знае какъв. Само, че с времето мускула тя нервната система може би да се изхъбява и нерви умират. Дали не? Са. са, самия начин на трениране по-големите тежести или. Не мисля, че това е. Да бе... Предполагам, че са други факторите. Но инжекциите са една на ръка. Много влияят. Оказват ли не? Защото те вед се събират и на 10-15 години, то е това не е. Не? Да. Една, две, пет. Има хора, които злоупотребяват, да наистина. Ти сам казваш за са какви дози става въпрос. Той няма разнасяне, на препарат хубаво стои обем, но след време като изчезне. Вътре се остава съединително тъкан. Да. Колко хора пострадаха и рязаха и кои не правиха, аз късмет, че никога не съм имал такива неща. А че 25-та правиш 40. Да, сега е януари. Mm -hmm. Януари. Обмислям. Обмислям, Въпрос... обмислям, обмислям. Въпросът е какво ще се промени след това? Нищо пак. Нищо. Дай да го направиш така, че да се промени. И нещо. какво да се промени? Мислил съм го. Мислил съм го. От към е, популярност, брандовете, рекламиране и така нататък. Може, надчат. това може да се направи, а ти това може да го направиш и без да се нали виждаш. Най-известните, където се заваш най-много фолловери, където имат, че се даже някой. Да. Направиха културиста така, че да не е просто културиста, да трябва да се занимава и с маркетинг. Да прави напаляч. Да, заправи напалячо. Сега на мен това ми ме е обидно. Цял ден да хоря, снимам какво правя. При положението съм толкова съм ангажиран и трябва да правя толкова много други неща. Ти да се занимаваш с маркетинг малко. Трябва да си наистинаш човек си... някой да ти го прави. Може да. Или може примерно, да ако, ако заработиш с някоя марка, да ти поемат маркетинга, нали? Да, така става така става. А нещо твое? Да си пуснеш дрехи и нещо? Никакъв проблем няма да се направи. И знам какво трябва да се направи за да върви. Просто трябва и там време да се инвестира. Да. Всяко едно нещо, с което решиш да се занимаваш, то изисква време. А сега в момента гордо се оправям, понеже не се готвя за състезания. Нямам ги те да. кари тронки, но пак готвя на Два-три дни пак, правя кардио от две на време, всеки обед, пак в началото на семеста съм в залата. <coughs> две деца имам, това ги вземам от теста, грина на закона вечер, ти ще че знаеш к'во е зверица. Пълен панер. И когато трябва да добавиш нещо друго, ти в момент ще остава свободно време. За мен най-важното е да има някакъв баланс. Защото да ще изкараш много пари, нещо друго ти като нямаш спокойствие да... Да, да им се наслужащите. За мен е по-важно тя... да имаш спокойствие, да. Държиш, че изкараш 5000 или повече. Фил хит но доколкото знам, имаше един бранд и фалира, даже. Да. Еми, и Кай имаше и фалира. Да. Хем Кай се занимаваше с това изцяло. Да. И Хем е в Америка. Да, и Хем е в Америка и е Кай, не е, не е добри да. телев. <laughs> И пак си фалира. Може да се направи. Може да се направи да успешно, просто трябва да вложи средства и време в това нещо. Няма гаранция. Да. Въпросът е, че трябва да това, което се прави в културизма, то целия план, това цялото нещо, това време трябва да се инвестира в нещо да. което и друго решиш да правиш. Да. Ако инвестираш достатъчно време, ще... аз съм на този принцип, че ще успееш да но Не се съмнявам това нещо. Просто трябва да го искаш. Трябва да инвестираш достатъчно време. Сега аз предпочитам един-два часа да ме станат свободни да си поиграя с децата. Нещо да, да. да направя, отколкото да изкарам повече пари защото ти е пари кой? Само да... да трупаш там пък. Не знам. Никога не съм били критерии парите. Те, ако бяха, аз нямаше да стана културист, сигурно. <laughs> <laughs> Или музикант. Да, Добре, да, спори, да ти с музиката. Какво да, стана с музиката? Еми, взе да работя много малко. Те кръчми ти взеха да замират тогава. Аз като бях певец, работеше по ден и до неделя. Всеки ден. Сега, ако направиш един хит с Фики, знаеш какво ще стане? <laughs> Трябва да ходя по участие да пи. Нощно време. Пак съм ангажиран. Не, не става. Не става. Не е моето. А? Не, е моето. не е моето. Аз мога да се пея така, но да ходя по заведения. Занимавам с пияни хора. Вече нямам нерви. 8 години съм изкарал по тия кръчми. Къде да е някакъв пиян и направим с това? Не знам, според мен, ако направиш един-два сингъла с известни изпълнители, примерно мъже или жени, от те, които сега в момента, нещата ще се случат доста. Интересувал съм се. Имам и контакти с, тази, да. с да. сфера. Ти ме питат, се, с каква цел ще го правиш? Е, аз не мога да го горе. Даре, ма, нали, ти костаж, вървежеш, ще трябва да ходиш по участие. Е, е, ма, то не е, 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 цял албум, въприва, да, да, да два-три сингъла, примерно с... Така може, да. За популярност, за да... да. такова може, да. Примерно да. с Илиан, с uh, Диджей да, да. Дамян и с Фики, човека, направиш три песни, може, може, нещата ще се променят корени. Че взема да му търсят по участие, човека ще трябва да хора. Толкова сме страх от тия участие, въобще не ме занимава. Къде ли съм хори, Аз съм от цяла България. На какви съм пял? Циганска сватба съм пял, ти ако знаеш какво чудо е. Ужас. Няма да ти обяснявам. На Евророма на то ще имаше Евророма. Не, чурбаджи от Евророма. Знам, това ще е доста, доста интересен да, маркетинг проект, между <laughs> другото. Ако ми се, отвори, да а, ако ми се въз, отвори възможност, а, ще ти направя неприлично предложение. Няма проблем. Ще Няма инвестирам проблем. В, в такъв бизнес проект. Няма проблем. Ти трябва да плащаш после да те излучват. Тя не е една. Ще ползваме някой продуцент. Това е ясно. Няма, да, да. Няма проблем. Има контакти, също в тази осна. среда, има. Има в тази среда, има. Според а... мен това, това е, да. е до, доста интересно като, като реализация. Професията не ме харесва. Нощно времето няма да займа с пияни хора. Е, пара. да, да, да. Това, не, да. да. Okay. Така ми беше песно от тия кръчми. От тогава сигурно съм излизал пет пъти. Да, човек, обаче сега в момента медиите, пак нали смисъл такъв mm -hmm. и социалните медии, ти дадат възможност да продаваш онлайн много повече. Да, да, така е. Спор няма. Така Сига че, да имаш хубав продукт. Да, в смисъл такъв. Винаги можеш да го факто ти дори да направиш три парчета с трима изпълнители mm -hmm. или там с някакъв продуцент, няма значение, пуснеш в YouTube 3-4 mm -hmm. клипа, ти дори от авторските права на това нещо пак ще изкараш пари. да, да Гледаме. Така е. Така е. Мислил съм по това. Не е изключено като вариант. Просто нямам амбиция да ставам звезда, не така като хората. Ще помислим по, по въпроса. Да. А, мисля да приключваме за сега разговора, но има какво да си говорим. А, между другото планираме до края на годината да дойдем в Хасково, да тренираме с тебе, да заснеме тренировки. Допадайте. Ще направим и още един подкаст. Така че, е интересно за аудиторията, надявам се. А, беше доста, как да кажа, откровен с това, което се е случило, с хората, които си е работил. Надявам се, че нашите абонати ще си вземат, ще отсет информацията, ще вземат това, което ще е най-важно за тях и ще им е най-полезно. Все пак, това е нашата идея да помогнем всеки да намери пътя да. Подобри начина си, да не залита в грешна посока и да пази здравето си. Така че. Да, дано повече хора гледат. Времето ще се покаже. Чао от нас. Благодарим за вниманието и до нови срещи.